Вау! Къде излетя? What? Добре, този път предавам да направим едно интро. Legit интро. Ами... Здравей, Чуфайс. Ако си гледали предния клип, играхме Conquest, а днес играем Rush. Предвещава смърт и сега трябва да дефендваме. Сега сме турци. Не. За секунда помислих, че сме само двамата в сервера. И аз съм момент. Тюркиш. Принцип... Ау, мале! Това ми изкара къма между другото. Шет. Хич не е силно. Това го пускам да трансмитвам някакви ориентачи, за който ползва самолети. Не знам за какво. Ага. Окей, тук може някакви да нападат, да знаеш само. Идвай към би, атакват ни бито. Обаче е супер. Да. Видях някакви се промъкват на там. О, има танк! Fuck you, танк! Метна граната. Аз имам някакво радио тука. Пак съм с много нисък FPS, ма fuck this shit. О, хърби, има танк. Ето. Не. Видя ли граната? Буквално бях holy shit. Добре бе, защо не мога да правя нищо на шибания танк? Демет. Аз ще играя за от. Аз затова играя за от, защото има бомби и такива щити. Между другото, ако знаеш, то танк. Какво му направи? Само спалам са. Ти бе. Мен буквално ме изстреля във въздух. Да бе. Аз съм малко отива да му сложи някакви експлозиви по него. Динамити да. И... Да. Тя да просто се обърна и капля му. Тук говори някакви работи на турски. Може и да ни напада тато след малко, не знам. Много ме радва. Тук долу има танк, да знаеш. Чакай, искам си да звучи. Пак, идва танк. Идва танк. Къде? Тука. Oh shit, it's your boy, the tank. О, мога... Фърлих му граната, но той ме пръсна. Да... Ай, защо танковете са толкова опнати, бе, омага? Ние нямаме танкове. Ние нямаме нищо буквално. Ние имаме коньове само. Даже и коньове нямаме. Нищо буквално, нищо нямаме. Бедна работа. О, идва пясъчна буря! Това бях казал, че искам да случи в клип. Holy shit, виждаш ли го това? Да. Damn! Ще има лузи, бе! Това е уникална игра. Да. Признавам. Просто не знам на клип как ще вижда това обаче. Това между другото има подобни бури само в две Battlefield игри. Battlefield 4-ката Paracel Storm мапа. Охо! Някой ме уби. What? Нещо ме уби. Дай мен. От танка, майче. Може да е от танка. Това не е танк, това е носец, човек. Holy shit, бурята е уникална просто. Изнасилващо нещо, просто да е епа. Кашлял съм в някаква кола, тук имаме на майка. Да, даже не виждам къде спалмам. Смътни точките между другото. What? Спалмам се в тази кола. Нека пише в чата, I can't see shit. You don't see me. Oh my god. Къде сме, сега нямам си идея. Виждам те теб някъде, май. Да и аз. Това е уникалност тия бури. Holy shit! Танка. Тук долу има някакъв наш танк. Добре. Уж го демиджа. Как ме взриви сега пак? О, бой. Кой танк взривиха, нали? Не знам, сега спална до теб. Да, техният танк са взривили. Взеха ни единия поинт. Ако ни вземат и другия почта, трябва да ходим на други места и така трябва да дефендваме. Обаче бурята не спира много време вече, уникална е. Да. Това като звуци, може би... Не, аз някак да го пусна на клип това. Да го пусти само като звуци без да ни слушате глупостите, се чува уникално. О, тук има газ, тук някой е пръднал. Фак! Имаш маска Т, с Т е пусни. Да. Това го хитнах го, ама не е мъртъв, хитнах го, ама не е мъртъв още. Не. Ела тук. Пъци. Има танк. Моля да спам в танк, не мога. Мога. В танк съм, да знаеш. Сега като умръш се спална при теб. Добре. Бомба гидър дюдю. Халип джабаре. Нямам си да е по-говоря. Холи че лагна, не крашвай. О. Мих, че краша. Не ти да плаши така. Хората. Don't scare me, please. Буквално тази буря е толкова дълга. Да, и не виждам нищо. Отивай само, ние сега трябва пазим само Ато. Буквално само Ато. Нищо друго, ние нямаме друг обжектив. Аз те виждам на 9 метра от мен си. В танк съм, танк! Чак! Са в танк съм. Капшвам се още. При мен ли си искаш да караш ти? Аз стрелям, майче. Добре. Не.
Аз не виждам нищо буквално. Ето като трябва има кон. Чакай, да, убил го. Фак. А, взимат ни, отивай към ато. Аз слизам от там. Чакай, тук нещо е много трудно маневрено. Да, и тромаво. Да. Убих някакъв. Не чакай толкова е тромаво, обаче. Сложиха бомби, като ни сложат бомби, в принцип трябва да цъкаш Е, за да можеш да ги дефюзнем. Буквално. Окей, okay, излизай. 20%. Чакай, аз съм излезнал, убиха ма. Чувай. Да. Дем. Отивай, сложили са ни бомби, трябва да дефюзнем това, защото ще се взривят на земя. Аз убих двама. Чакай, аз не мога да спавна точно там. Фак. Да, амено. Амено, дори ме. Амено, сега имаме други обективи. Спамваме се. Та буря обаче не спира, холи ще това. Не може и да е цяла игра на зон. Не, няма да е цяла игра, сигурност. То се променя времето на момент, нали има облаци на момент. Абе така как се почне да не взимат обективите толкова бързо, може и да е цяла игра. Те са на 4 степени, майче. Буквално 5 минутки. Аз съм на обектив A, пазя там. Да, ще гледам към B. Да. То тук няма, в случая никой няма оферта почти да е скаут, защото отдалеч никой не може да шкали. Мисъл, има оферта с начина по който се изстрелят патроните. Спак някакво, ако видите, ама като цяло... Виждам танк, май. Или чувам. Mm-hmm. Чувам танк. Има танк, обаче от нашите, да. Тук има мини, не знам дали са наши. О, фак! Не са наши, на две... Обих някакво, ще е друг танк. Дим, тая игра права килчета. Да, аз направих 4. Стата ми е 6-5, позитивен стат имам аз на Battlefield. Is this real life? Мхм. Това е наш танк тук. Бурята отихва. О, бурята си отиде. Найс. Finally, thank God. Имаме два танка, what? Да. О, отгоре има много народ, да знаеш. Отгоре има пръсна един. С някакво много странно оръжие. Не знам къде са, май са някъде по скалите. Танко има спаун... спаунвам се до теб, да. Спаунвам се. О, има танкове, фак. Това не е много добре. Къде са? От планината принесно стреля. Фърлим гранати на изродите. О, enemy hit. Сега да го взривим, съм щастлив вече. Къде са всъщност? Ами, тук в планината. Оу! Да, видял го. Тук дупче ми душ. Защото трябва да презареждам, омага. Това малко по-надолу, отгоре има един дед ма отрепа. Хилвам се. О, в планината са няколко. Гле, какво става сега? Чакай, спомнал са при тебе и сега ще ги правим тук на... Аз ги изнесах тук, те всички са готови. Има един малко по-нагоре, той е снайперин. Така ли? Да. Чай да му фърлим една граната тогава. Или едно цели такъв експлозив. Не мога. Демиджнах се сам. Не, май е тук. Е тук някъде беше. Може и са го убили, знам. Мапа, тук няма. О, има снайперин, е там долу. Така ли? Той е от нашите дава. Танк. Идват към Би. Те са ни взели един обжектив, by the way. Трябва се видях, да. Фак! Пуснаха ни газ. Все още е бил там. Нападнал в гръб кучето. Еладе? Сега спълвам при теб. Еладе, момче, еладе? Лад, не мога спълна. Окей, не мога спълна при тебе. Това е интересно. Сега вече се чуят по... защото съм мъртъв. Да. Трябва да намалим някой. Тем да го изнеса аз тос. Чивай. Те ни тейкват тоа шит. Те са много там, в окопа са няколко човека. О, найс! Намушках го с това, с чарджа. Това яко ли изглежда? Да, много яко. Не съм го правил по-точно. Даже не съм го виждал. Найс, още един! Това е много опи, бе! Има един за теб, глишнах се тук. На кълца, ма. What? Атакнах го, обаче има сабя. Като си накълцах сабя, примерно. Аз успя да го убия, между другото. Така ли? Да. Найс. Трейднах ми са. Смогне хвърлячка и това искам. Това е нещо, което желая в момента. То ние нямаме саби, нали? Не, нямаме саби. Не. Заложили са бомби. Само ако сме на кон, нямаме саби. Сгубих. Има още някакъв обжектив, ще приключва играта. Дъп. Окей, аз излязох извън мапа. Фак. Не, връщам се в мапа, бе. Чакай, тук има скали. Има скали! Що? Защо? Отивам на обжектив,
Гадна трогаща игра. Те са един до друг, между другото. Не, трябва сме на B, защото на B има такова. На Objective Beach. Спална са при тебе. А? Спална са при тебе. Така е. На Objective B мисля, че е на Home и е малко по-оферта. А тук трябва да има огнехвърлячка или... Някъде трябва да направим. Тук е много тъмно такова. Mm-hmm. О, идват. Откъде оттам? Отдалеч, ми дай от далечината, фърлим нещо. Давай им просто. Вашето да им даваме. Дайте на... Омага. Трябва ми такова, трябва ми скаут класа. Аз тук съм мъртъв буквално. Зад камъка са, 3-4 там. Не мога ги уча толкова до вечера. Да, аз ги скаут класа са мъртви. Мъртъв съм. Няма нищо земско. Как аз съм тук? Спалмай се на мене. Спалмам се. Жив ли си? Да, държам ги за сега. Добре, идват между другото, видях ги. Може ли да спомниш? Не, обиха ма, пак. Тък му щях и амена. Няма нищо. Това ма фланг е много стабилно. Тейкват Бито, поне да пази мато. Бито ще го взривят като... има някой там на скалите. Идва някой от другата страна. Тейкват ни ато. Чакай, не мога спавна на тебе. Да, има танк. Мале. Тук е стана мазъл. Тук е стана мазъл. Естествено, взема класа, който... Взема класа, който ми трябва и... Естествено. Риб. О, бой. Има танкове сега. Найс. По него демейджа, 25 демейдж му взех. Много трудно са... Унищожават тези танкове. Аз буквално тък му смених класа, за да мога да я убия тия, които идват и то закъснях просто. Окей, пак не мога спамнат. Бомба, кюрм дум. Мога. О, взеха ние. Ти викаше маската, нали да? Да, с тъ... Ма тук свършва мапа, защото ни ги взеха обжективите. Давай на обрат. Те сега да идват тия. Те са от скалите там. Добре, защо ма сваля толкова бързо, в смисъл? 50%. Това са последните обжективи, които трябва да опазим. Сега имам чувство, че е такова първо бито. Няма да могат обаче, защото имаме танк. Днес на бито им е по-близо. Тук има нещо. Ани някой друг го е хванал. Я, моля да се борете стена. Аз стоям на другия обжектив, не, защото няма никой. Събори стената. Не. Окей. Аз съм тук, ще трансмитним някакви щитни. Идват танковете. Shit boy! Нашия танк пуши много стабилно. Не издържи. Къде съм танковете? Убиха му далече, убиха му с снайпери от планината. Планината са. Окей, бягам. Ще взема сега другия клас. Да, на някой ма цели определено. Да, под планината виждам го с червено свети. Най-горе се е качил където може. В една стълбичка. Holy shit. Имаме ли газови гранати? М? Газови гранати имаме? Аз смениш като тип клас, дето ползваш. Ага, окей, след малко ще пробвам някой друг клас. Аз ирам дон. Окей, той са го взривили. Път ни е бито. Гледам, че отиват нашите се мъчат. Аз както смених класа точно, току-що да имам бой. Да, видях ги. Бих някой. Обаче ма плеснаха. Да, залегнали са точно до едни такива фърлят гранати. Залегнали са до едни кутии с барут. До едни варели. Те тъс го убих. Да. Идвам до теб. Можеш просто там да се спалним. Май тая игра ще загубим втори преден клип. Добре бе! Смисъл! Буквално го оцелих 20 пъти с... Само пази някой да не ме уби. Тък му, дефюзнах го. Дизарм обаче ме убиха. Един пич залага бомбата пак сега. Чакай, ще пробвам друг клас. Holy balls. Окей, пробвам... Кое е да пробвам? Спавам се някъде там. Пробвам скаута всъщност. Ми скаута е много яко. Искам да ги цира отдалеч. Бомба, кирам дюм. Не бе, човек, това е ужасно оръжие. Улучи го. Ела тук, момче, ела така, вземи това. Къде трябва да се горе долу? Ми към бито, то всеки момент ще се взриви, взимат него, да. Аз не мога да видя никой тук. Са трябва да опасим. Къде спавнах по дяволите? Спавам се до теб. Отивай към A, сега ще спавам. Отивай към A, това буквално... Уау, чакай.
Те тук са много... Е, хитнах го, ама... Добре, найс. Това е последното обжектив, че дето ми остана. Добре бе, защо съм толкова крив с това оръжие? Окей, скалата просто не е за мен. Еми... Няма някакъв... друг снайпер. Много е странен такъв скалата. О, има някой склон отдалеч. Много странен. Той е за по-отворени пространства. О, яко е като минаваш през тия телените мрежи, тейкваш демидж дори от там. Е, буквално това го губим, нищо не може да правим. Окей, пробвам се този път медик. Искам да пробвам оръжието на медика. Карабината. Карабина... А, идвам... Карабина. А, не, имам последни обжективи. Отивай наобратно, наобратно тичаме. Да, да, да. Бито. Мисля, че ще атакнат първо A обаче. Това ли не е последния... Да, това са ни последни два обжективи. Ясно, значи губим играта. Да, то на мапа се вижда. Буквално колко такова остава. Колко ли трябва да ги издържим тия, нямам си идея. Ами, не знам, 75 печи горе. Не, 9 минути. 9 минути. Минути. Това няма как стане. Да, абсурд. Нямам си идея откъде ще ми от тук обикалям изграда. Твърде се организираме, за разлика от нас. Оу! Фак! Убих го. Найс. Чакай, аз къде имам метките? Аха, имам метките. Чувам ги, чувам им как говорят. Аз ти имам към A, за всеки случай. Добре. О, идват и тука. От набили? Откъде идват? На хъмчето са откъм. Все още не са тръгнали. Мисля, че към A ще дойдат. A или B. Ми аз съм на A. Съм много бързо. Но близо, вау. Че вече не мога говоря вече. What? Да, идват не, идват всички не, всички не, всички не. Всички не, нали? Фърлят гранати, Да, видях. Фърлят гранати. He's somebody with bomba. Герам дюк. Бой. Идват ни на такова. В принцип, тук би трябвало да се опитат да дойдат. Окей, то успя да го убия. Ма то това оръжие не е автоматично демет. Стрелят на... О, тук от пушека май стрелят, бе. Не, what? О, мага, един се промъква, взима ни ей. Качва се нагоре по стълбите, май. Да, качва се нагоре по стълбите. Заложиха и бомби. На ей викаш, окей, идвам към ей. Ще приближа към ей. Да, аз съм при теб. Един тук зад нас, един се промъква на би. Добре, мъртв, мъртв. Демет. Ще се взриви всеки момент ея. Да. Е. Унищожи, тук трябва. Ами остане само още едно. Един остана на къде беше бито, на 64, такова е кръв. На 36. Единствено бито не остава. Да. Аз спамам до теб и така. Гледам, че го нападат доста интензивно. 7 минути трябва да го удържим. Сме готови. Инвалид спаун поинт. Абе, нали ти си тука? Да, пробай се. Не ми дал, буквално няма къде се спаун. Трябва да цъкна. Чак там. Окей. Вече са на заобградили тука и яко не изнасят. Why do medics not revive? Е, това пише някакъв пич в чата. Топше никой не играе медиките, които цъкат не ревайват това. Да. Няма нищо, аз идвам. Окей, вече са почти на B. Аз съм... на B са всички. Запалиха ни тоя шит. Тук има small grenade. Дали ще може да го дефюзним? Дефюзвам. Давай. Само да ни ма видят. Идвам. Дефюзнах, има граната. Дефюзнах омага. В смолка са по принцип. Вау, къде излетя, what? Видя ли ма, нали? Да. Не знам какво беше това. Не знам обаче... Фак! Върлиха ми и газ, и май ме и запалиха. Да, същото. О, има някой с огнехвърлячка там, стани мазало. Сидвам за вас. Взеха го. Аз съм да скот лидер. Защо? Не искам да съм лидер. Ела тук, момче, ще калиш отзад ли? Не. Взимат ни го просто. Взимат го. Всеки момент. Това е. Началото на края. Фърлям им бомби тук. Бомбардир тук. Бомбардир гън. Не, някак да стане просто. Има сумата и снайпери. Всеки момент се взривява това. В къщичките. Йъп. Дъп.
Еми. Губим втора игра, диамет. Втора игра, втори клип. Сълза. Кю-кю. Няма бомба, гранаде за мен. Дами и господа, това ще бъде всичко от този клип. Ако той ви харесал, знаете какво да направите. Също така може да посетите канала на The Game Vid. Линк в описанието. И пускайте се всички. Чао!